Здравейте! Вие сте с предаването Имотите по Bloomberg TV България. Над 140 000 украински бежанци са влезли в България от началото на войната на 24 февруари. Останалите в страната обаче са по-малко от половината. По данни на единния портал България за Украина, в страната ни пребивават близо 63 000 украински бежанци. Какви жилищни имоти наемат украинците в България? Какви са предизвикателствата при тези процеси? И как бежанската вълна се отразява на наемния пазар в София, Варна и други градове на страната? Ще разберете в следващите минути. Сега при нас е Добромир Ганев, председател на Национално сдружение Недвижими имоти. Здравейте и добре дошли! Здравейте! Господин Ганев, към кои градове на страната се насочват в най-голяма степен украинските бежанци? Много са градовете, в които са регистрирани украински граждани като бежанци или без такъв статут. Най-голям е интересът или по-скоро най-много украински граждани има по Черноморието. Може би Варна е града с най-много прибиваващи в момента. Това се вижда и от самата обстановка в града. Навсякъде има украински граждани в търговските центрове, по улиците се разхождат, вижда се в хранителните магазини. Предполагам, че подобна е картинката и в по-малките общини по Черноморието, но ние с колегите коментираме, че почти всяко населено място от поне окръжните бивши градове, сега областни, има украински граждани. В Търново, в Сливен, в Ямбол, дори в Пловдив, дори в Благоевград видях някакъв репортаж скоро. За София няма смисъл да коментираме. Има хотели, които са пълни с украински граждани. Има ли градове, където търсенето на имоти от украински бежанци вече влияе осезаемо на баланса между търсенето и предлагането оттам на наемните нива? Още от първия момент, да не кажа, че седмица или десетина дни през реалното стартиране на конфликта, на войната, имахме разговори с наши колеги от Украинската асоциация и имаше вече запитвания и за покупко-продажба, и за отдаване под наем. За съжаление, след това така стека обстоятелство, че това се случи и наплива от украински граждани в различни населени места оказа натиск върху пазара. Къде е най-сериозният натиск? Във Варна ли, където Варна, казахте, Бургас, че... Варна, Бургас, Поморие, Слънчев бряг, въпреки че там има доста хотели, които се отдават по програмата на правителството. Така че няма как толкова голям брой граждани на Украина да не окажат такова влияние. Тази програма, между другото, която споменахте, по която държавата подпомага хотелиерите с 40 лева на ден, тя изтича на 31 май. След това очаквате ли нова вълна от украински бежанци? Ако няма приключване на конфликта, нормалност в ситуацията, тогава вероятно част от тези граждани ще излязат реално на наемния пазар и тогава ще усетим още по-голям натиск. Какви са предизвикателствата при наемане на жилища от украински бежанци в България? Ами те предизвикателствата са такива, каквито и с българските граждани. Може би от дълго време правната мисъл в България трябва да намери начин да подобри взаимоотношенията между наематели и наемодатели, но същия риск, какъвто съществува и с български граждани. Да не се плащат консумативни разходи, да не се плати найема. Ако това са особено пък чуждестранни граждани, които се заминат в друга държава, става много трудно и търсенето, съдебното. Така че това са същите рискови, които съществуват и при българските граждани, но увеличени с факта, че това са чуждестранни такива и във всеки един момент те могат да напуснат страната. И така, по-трудно че... да се търсят, например, и много по-трудно... парите за консумативи. И консумативи, и наемни вноски. Така че това са рисковете. Поради тези причини ние сме виждаме и откази за отдаване под наем на украински граждани. И то още в първите моменти, след първите няколко дни. И то не защото българските граждани имат нещо против украинските такива, а поради чисто финансови измерения на проблема. Че не могат да си гарантират. Част от българските собственици имат нужда от тези доходи и те не могат да рискуват. Има и такива собственици, които абсолютно наясно предоставят безвъзмездно своите имоти. Наясно са дори, че няма да им бъдат платени, може би, част от консумативните, но те го правят, тъй като имат такива възможности. С какви инициативи Националното сдружение подкрепя тези процеси?
на наемане на жилище от страна на украински беженци. Опитваме се да държим контакт с Игор, който е председател на тамошната асоциация. Те в момента са на фронта, воюват. Имаме даже съжаление и загинали реалтори от тамошната гилдия. Опитваме се да помагаме на украински реалтори, които са в България, за да ги трудоустроим, да им помогнем да започнат работа в компании, които са наши членове. Опитваме се да помогнем процеса на отдаване и наемане на жилища от украинските граждани. Опитваме се да помагаме всеки един от нас и с помощ хуманитарна или с труд, тогава, когато, разбира се, това е желание на всеки един. Не е малко, не е кой знае какво, но наистина се опитваме да помагаме гражданите, които са тук. Освен това, подготвихте и двуезичен договор за наем. Какъв е интересът към него? Ние видяхме, че нашите членове имат нужда от такава документация, която е двуезична, за да може по-лесно и по-бързо да обслужват интересите, както на българските собственици, така и на наемателите от страна на украинските наематели. Просто и двете страни трябва да са спокойни, че подписвайки един договор, ясно се разбират условията в него. Така че, мисля, че по този начин това беше най-малкото, което можем да направим. Направихме го бързо. Предполагам, че е влязло в употреба на много от компаниите, членове на сдружението. Ние го отворихме не само за членове. Ние го предоставихме на абсолютно всички. Има ли значение дали договорът за наем с украински бежанци е нотариално заверен и вписан в службата по вписване? Държат ли собствениците на имоти на това? Първото, което трябва да кажем, има значение дали имаме статут на беженец или това е, нямаме такъв статут. Оттам съответно има и различни подходи. Особено когато нямаме статут на беженец, важат същите правила, каквито са и за български граждани. Тоест има значение дали е вписан договор, но да ви кажа честно, няма много такива случаи, просто защото никой не гледа или повечето от тях не гледат дългосрочно на взаимоотношенията си. То това е един от проблемите, поради които българските собственици не искат да подписват договори. И на финала, има ли агенции, които в знак на съпричастност намалиха или дори премахнаха комисионните си, когато наематели са украински бежанци? Да, мисля, че и към настоящия момент голяма част от компаниите на пазара не искат от своите клиенти украински граждани и хонорари, но има заможни украински граждани, които имат желание да наемат луксозни жилища, преместват се от хотели в жилища или от предоставени безвъзмездно, да речем, не чак толкова добре оборудване жилища в по-добре оборудване. Тогава мисля, че повечето случаи се очаква заплащане на труда на агенциите. Какъв е потенциалът украинските бежанци след време да се прехвърлят и към пазара на покупка на жилища в България? Трудно може да кажем колко от тези 60 или 70 хиляди, които в момента са в България, биха останали, но има, вижда се, че има така семейства или по-скоро жени с деца, които вероятно ще останат в България дългосрочно и тогава тази част, тези хора вероятно ще излязат и на пазара на покупки. И може би ще има влияние на пазара. Аз лично не очаквам да е в един и същия момент много хора вероятно ще има нужда и от трудоустрояване на съответния човек, за да може в следващ момент да търси ипотечно кредитиране. Така че нека да видим какво ще се случи с конфликта, после и с последствията. А забелязвате ли банките да реагират на тази ситуация вече, да разработват и предлагат продукти кредитни, насочени към украинските лица? Част от банките така или иначе имат такива продукти. Вероятно ще ги нагодят, ако има пазарна основа за това и логика. Така че аз очаквам банковия сектор да се нагоди много бързо, ако има такава нужда на пазара. Благодаря ви много за това участие. Аз ви благодаря. Добромир Ганев, председател на Национално сдружение недвижими имоти. Включваме от Варна Кристина Кръстева, маркетинг менеджер в агенция Явлена в Морската столица. Здравейте ви, благодаря, че се присъединявате към нас. Здравейте. Първо, обрисувайте генерално ситуацията с украинските бежанци във Варна, които наемат жилищни имоти. Кога започнаха да пристигат първите украинци и в момента за масирана вълна от украински бежанци ли става въпрос?
Военните действия в Украйна доведоха приток на бежанци към България, който оказа влияние на имотния пазар и по-точно на наемния сектор. Първите украинци започнаха да пристигат след като започна военната обстановка. Варна е така доста желан район и на ден в града ни пристигат хиляди души. Регистрира се рязко увеличаване на търсещите жилища под наем, като процентът е около 60-70% украинци предвид ситуацията. 60-70% от общия брой хора, които търсят жилище под наем в момента, така ли? Да, точно така. А какъв е профилът на украинските бежанци, които регистрирате на наемния пазар във Варна? От кои региони на Украина идват? Какъв е социалният им статус? Можем да ги сведем до два типа наематели. Едните търсят по-ниско бюджетни имоти, да има къде да се настанят. А други търсят по-добри условия, жилищна площ с пълно луксозно обзавеждане. Районите, от които идват, са предимно Киев, Одеса, Мариупол, Николаев, като са с различни професии, моряци, най-често IT специалисти и така учители има също. Има ли сред украинските бежанци представители на българската диаспора в Украина? Не преобладават бежанци от този сектор на диаспората в Украина. А какво е характерно за търсенето на жилища от украински бежанци във Варна? Какъв тип имоти са предпочитани от тях и в кои квартали на града? Търсените жилища са предимно големи, луксозни имоти, оборудвани с всичко необходимо, тъй като те идват, пристигат цели семейства, баби, дядовци и много домашни любимци, също така с много деца. Обръща се особено внимание на банята, за тях задължително изискване е да има вана или поне душ кабина. Също така се търсят апартаменти, които са с подово отопление и с радиатори. Това са едни така от най-основните изисквания. Районите, които предпочитат, са приморски парки в близост до морето. А къщи търсят ли или само апартаменти? Да, търсят се и къщи също така. Влияе ли се търсенето на жилища от украинци от факта, че тук идват и много деца заедно с техните майки? Влияе се, да. Търсят се предимно така по-спокойни райони. По-голяма зеленина, повече паркове, детски площадки и места, където така има детски градини и училища в близост. Какъв е средният бюджет за квартира, с който разполагат украинските бежанци? Средният бюджет, с който разполагат, е около 600 евро. Предполагам, че им стигат, за да наймат подходящия имот. Да, достатъчен е този бюджет спрямо техните изисквания да наймат имота, който желаят. А как реагират наемодателите във Варна, когато разберат, че украински бежанци искат да наймат техните имоти? В началото собствениците, които отдават жилища под наем, се въздържаха да настаняват украинци. Притесняват се за заплащането на консумативните разходи. Всеки наемодател иска дългосрочен наемател, а украинците търсят жилища за по-кратък срок. Хазаите съответно са предпазливи, имат определени резервирани са, търсят гаранции, защото дори при сключен договор, при проблем в последствие, много трудно лице, което не е български гражданин или не се намира на територията на Република България, да бъде заставено да изплати задълженията си. Как собствениците могат да се защитят интереса в случая? Какво ги съветвате вие? Как могат да си търсят тези пари за консумативи? Дори при сключен договор нямат така някаква пълна гаранция. Това, което правят те, е просто да вземат два депозита напред, за да могат да са сигурни, че ще могат да покрият консумативните разходи. Има ли собственици, които дават без пари имотите си на украински бежанци?
Да, има и такъв тип собственици, които отдават без нищо насреща имоти на украински бежанци, отремонтират ги, дори имаме такива случаи, които отремонтират и веднага си така дават жилището. Вълната от украински бежанци води ли до промени в баланса между търсенето и предлагането на квартири във Варна и съответно до промени в наемните нива? Има промяна в баланса, еластичността е променена, т.е. по-скоро няма еластичност, тъй като търсенето е по-голямо от предлагането. И при такъв натиск от украинските граждани за наемането на жилища няма как да няма отразяване. В момента няма промени върху наемните нива. Собствениците имат опасения от неизплащането на наемите, на апартаментите. Опасяват се също така за възникнали щети, тъй като бежанците идват с домашни любимци и заради тези фактори се взимат два депозита напред. Има ли достатъчно предлагане на квартири във Варна, което да посрещне евентуално нови бежански вълни в следващите седмици? Напливът е голям и е предизвикателство за агенциите предлагането на квартири. Предвид предстоящият летен сезон, наемодатели вече са сключили договори с курортисти. Но имаме информация и за такъв тип хазаи, които в момента отремонтират жилища и ще ги предоставят на наемният пазар. Благодаря ви много за това включване. И аз благодаря. При нас е Борис Павлов, основател и изпълнителен директор на Flat Manager. Здравейте и добре дошли. Здравейте, благодаря за поканата. Какво показват най-новите данни за това къде са настанени украинските бежанци в България? Каква част са на хотел, за който държавата осигурява по 40 лева? Каква част са на краткосрочни наеми? Каква част на дългосрочни? В България от всички влезли бежанци в момента са останали около 65 000, като горе-долу половината от тях са настанени в хотели. Все още нямаме всички последни данни, но 27-28 000 от тях са по хотелите, а вече останалата част са на квартири, било то краткосрочни квартири, а някои вече са се установили и са наели дом дългосрочно. Разкажете за намирането и за настаняването на краткосрочни квартири. Вече зависи тук как човека, който управлява въпросното място за настаняване, било то доброволец или професионална фирма е подходил. Още в самото начало, когато започнаха военните действия, дори няколко дни преди това, много компании релокираха свои служители от Украина към България. Ние участваме в този процес, така че има стотици, може би и няколко хиляди от тези хора, които компаниите им плащат, за да са настанени в професионално управлявани апартаменти тук у нас. След което в началото забелязахме една така страхотна енергия от доброволци, които предоставяха места за настаняване. Тази енергия бе канализирана малко или много от IT и стартъп обществото в България. Това беше, може би, първата фаза. Много хора се настаниха при доброволци. Голяма част от тях все още са при тези доброволци. И вече постепенно ми преминахме към така втората фаза, малко по-устойчива, в която се създаде една платформа, както знаете, националния портал, днес ukraine.gov.bg. Той бе създаден от група доброволци, които работихме заедно с екипите на вицепремиера Калина Константинова, на министър на електронното управление Божидар Божанов. Вдигнахме тази платформа, чрез която всеки един желаещ да предостави място за настаняване безвъзмезно или срещу плащане на режийни сметки, може да публикува там въпросното място и директно да се свързва с нуждаещи се от дом. Сега вече следващата стъпка, преминаваме към фаза 3. Коя е тя? Тя е какво ще правим с тези хора, които имат желанието да се установят у нас. Към тази сутрин поискалите временна закрила у нас са около 40 000 човека, те вече са регистрирани. И те придобиват правата, повечето от правата на българските граждани. И това са хора, които дори, дай Боже, днес да свърши войната, те няма да се върнат веднага в Украина, тъй като
За жалост, може би домовете им вече ги няма, не е подходящо за живот там. Това са хора, които ще се установят у нас и ние сега мислим за тази така трета фаза, как тези хора да намерят работа. Това също се извършва и от националната платформа, свързваме работодатели с търсещи работа. И разбира се, къде да живеят тези хора, защото енергията, която има, която беше на българския народ, ние сме по принцип солидарни, гостоприемни и да, даваме тези места, нека да се настанят бежанците, те имат нужда, но това не е устойчиво, няма как да продължи. Кое е устойчивото? Наемането на квартири за по-дълъг период от време ли е устойчивия подход? Да, това е подхода, като разбира се, сега това, което се наблюдава е повишено търсене, това са десетки хиляди хора, които са тук, повишеното търсене неминуемо означава покачване на цените на дългосрочните наеми. И за да неутрализираме този ефект от покачените цени на пазара, стартира и кампания Български дом, която има за цел да набере възможно най-много жилища за дългосрочен наем в цяла България, които да са проверени, да отговарят на дадени стандарти за комфорт, за сигурност и за качество на живот. И те да се и да свързваме наемодателите, собственици на тези жилища с наемателите, като това се прави напълно безплатно, без комисионни, без никакви такси за абсолютно никой. Това е една такава кампания, която ще продължи доста дълго време, за да можем да до известна степен да неутрализираме неминуемото покачване на наеми. А в тази кампания Български дом възмездно или безвъзмездно ще се дават жилищата на украинските бежанци? Възмездно. Заплаща се наем и тук вече сме под хипотезата, че тези хора, 40 хиляди поискали време на закрила и имащи достъп до пазара на труда, те започват работа и те могат да се издържат, получават заплата, съответно те могат да заплащат и един наем. Нашата задача е да решим няколко проблема. Проблем номер едно, да им осигурим достатъчно жилища. И проблем номер две е да убедим наемодателите да се включат в тази кампания, като им обещаем, че, например, ако тези хора имат желание след 3 месеца да се върнат в Украина, ние отново ще публикуваме имота им и отново безплатно ще им намерим нов наемател. Защото това спира много от наемодателите на пазара в момента да предлагат жилищата си на бежанци. Те си казват, да, но той след 2-3 месеца ще си тръгне, аз после пак трябва да се търся наемател и пак трябва да плащам комисионно. И това го неутрализираме в рамките на една година, ще върви тази кампания. Практиката до момента какво показва? Какви са предизвикателствата при наемане на имоти в България от страна на украинските бежанци? Какви казуси излизат? Няма централизирано място с проверени имоти, където знаем, че обявата е реална, има достатъчно информация за нея, има достатъчно снимки. То това си е един проблем на пазара на недвижими имоти, който си го имаме така или иначе в България. Така че това е нещо, което решаваме. Другото, разбира се, е език. Флацберг е на 4 езика, на английски, български, украински и руски. Всичките обяви ще се публикуват на тези 4 езика, така че тук решаваме и този проблем, езиковата бариера. Предоставят се двоезични договори за наем, обяснява се на наемодателите какви са им задълженията, на наемателите какви са им задълженията, защото все пак това са чужденци и те не са запознати с характеристиките на наемния пазар тук у нас. Така че всичко това се обяснява, свързват се, помагат се тези хора и така. Сключването на договор затруднява ли се от факта, че наематели в случая са чужденци, някои от които с неясен статут? Тук статута на временна закрила помага, тъй като с този статут те малко или много имат правата на български граждани, почти всичките. Така че от тази гледна точка не се затруднява. Иначе сравнително стандартно стига договорите да са двоезични и да биват разбрани и от двете страни. Разбира се, има задължителната адресна регистрация, която трябва да се извърши. Ако бежанецът започне работа, ще му бъде изискана и декларация нотариално заверена от собственика, че той живее там. Така че това са стандартни неща, когато чужденец не има жилище в България, но все пак за тези, които са получили вече време на закрила у нас, е по-лесно, отколкото за някой чужденец без никакъв статут или със статут на турист. Какви инициативи се подготвят или вече са стартирали за подпомагане на украинските бежанци в България, както за намиране на работа, така и за интеграция в обществото? Първата и най-важна инициатива, разбира се, бе с настаняването. Тези 40 лева, които правителството покрива за настаняване и изхранване на тези бежанци. Много е важна тази част и изхранване. И тук използвам случая да отбележа, че хората, които извършват дейност, краткосрочни наеми, хотелиерска дейност в апартаменти и стаи за гости,
по принцип биха могли да се възползват от това, но трябва да се осигури изхранване според изискванията, които са очертани в приложението към решение на Министерски съвет от миналата седмица 181. Там има изисквания за предоставяне на закуска, обяд, вечеря, топла кухня, каква да бъде точно кухнята, тъй че наистина хората с апартаменти и стаи за гости, регистрирани по закона за туризма, може би това няма да е удачно за тях, тъй като не може да се предостави изхранване. Така, когато говорим за инициативите, които се взимат с оглед на подпомагането на намиране на работни места и после, разбира се, и на образование, осигуряване на места в училищата и така нататък. Първо, още преди няколко седмици с министър Даниел Орех проведохме работна среща с представители на всички работодателски асоциации и се съгласихме на правителствената платформа UkraineGov.bg да се публикуват обяви за работа от тях. Те се изпращат автоматично, полуавтоматично все още, към Агенция по заетостта и нейните структури, за да може да сме абсолютно синхронизирани. По този начин, наистина вече има близо 700 обяви за работа. В платформата има над 100 човека, които вече са започнали работа на трудов стаж. Тези обяви за работа ще се превеждат на различните езици. Те таргетират украински граждани и бежанци. Разбира се, не дискриминираме и българи могат да кандидатстват. И по този начин, централизирайки цялата информация и предоставяйки на достъпен език за бежанците, ние подпомагаме те да намерят работа. Какъв тип работа започват украинските бежанци тук? Питам ви, защото предварителната информация е, че основно майки и деца пристигат в България. Точно така. По данни от Агенция по заетостта, много голяма част, близо една четвърт, са хората, които търсят работа в офис, като офис сътрудник, офис асистент и така нататък. Друга една четвърт търсят работа в хотелите като администратори и така нататък. Между другото, 66% от бежанците имат висше образование. Така че това са квалифицирани хора, това са, има и медицински персонал. Има хора с много добри квалификации, които ние можем да интегрираме. Разбира се, тук една от инициативите е ученето на български език, има безплатни ресурси, които се предоставят, това бежанците да могат да научат български и така нататък. Хотелиерският сектор ще спечели, колкото и неправилно да е тази дума в този контекст, от тази бежанска вълна, тъй като ще бъде осигурен повече персонал за хотелите. Благодаря ви за това участие. Борис Павлов, основател и изпълнителен директор на Flat Manager.